Aí, Chico. Aí. Chico. Кой го вързава? Диcă tu omelete de doi. Stai, pagu, paică! Ai, Chico, ai. Mamă, da. И мечен за малко си го промъшил. Я, нямам шанс да го промъшна. Да съм вод дойде. Мама, бе. Нека се учи от учените на него. Дигме, да ги на хуя. Няма да нема зъба, е малко. Во, само дойде. Чеки, няма тепно нощта. Можеш да пърса. Бързо не, няма шанса да избега. Него то кутик до динамите, това не. Иво. Меркиру типа. Бо знаеш какъв клип ти види? Ай, Чико, ай. Галь глазуешь? Галь глазуешь? Пане Мак, запусти. Не може. Може ще го не лаш. Не лаш, як ти това. Не ги слабата се. Да само. Тя вече пуска не лаш. Да, търде ме. Добре. На. Абе, какво може да утикайте и Чекайте. Те кучиня, вишените сите вървят долу. Чек да ги заколим, бе. Удря му го нож. На носа долу, на ниски. А? Да им заколим, а? Болтирайте у глава, да греш. Джипу, де тя вие да изгледа? Съм долу. Едно джипу, две. Не бъдаш да го дръпи в главата. Неме, дай ножи само. Защо да заколим се? Скарвай и късчо. Я го и главу носи. Чек, мама ще го видя. Мама, цял да и го вързак бах в майт. Ма фърних лачката и... Кирко, имаш такова видено, такова работа. Клай ви друг, това. Клай ви друг. Може да има да ги. Това е исто, прасе. Нищо ми. Това нека чуть-чуть май побегнем, ке тръгне в Амаля. Сигурно. Путре, там го играва, го върна. И чак, душа ме изграва. И няма други степчини да са. Други си тук, знаеш че е? Заколи. Дай, заколи, бай. Чек. Ама зона фрия. Джипът далеко е? Це ти його. Що б дідуки нас за це?